Здравейте отново от мен Цветан Радушев. В това видео ще ви покажа как да смятате вашия точен профит. Имам изключително много запитвания относно как, какво, по какъв начин да го направим. Можете да пресмятате вашия профит с помощта на една табличка, която генерира нашата платформа. Можете да си правите табличката ръчно в случай, че искате да не използвате нашия софтуер. За всички, които не използват платформата, искам да кажа, че в момента, в който се регистрирате напълно безплатно и конектнете вашия TB акаунт от Application, можете да използвате тази опция напълно безплатно, без да се налага да бутате парички за абонамент всеки месец. Как се използва опцията? Отивате на Tools, Sales Report, избирате от кога до кога или пък му избирате колко дни назад и то ви генерира един репорт, който можете да изтеглите. Сега ще ви покажа. Така, не е хубаво да виждате на хората записите, поради тази причина ги скрих. Горе в десния ъгъл вие имате Excel и можете да си изтеглите Excel-а. Той е почти попълнен. Ето е табличката, която ще ползваме. Тази таблица, след като я изтеглите, можете по Sales Record да ги копирате и да ги попълните тук в тази таблица. Като това е датата на продажба, номера на продукта, телефона на клиента, юзър ID-то в eBay на клиента, имейла на самият клиент, имената му, цената в eBay. Първата колонка е цената в eBay. Втората е таксата в eBay. Т.е. колко е платил клиента и каква такса дължите. Това нещо абсолютно автоматично го генерира софтуера. Това е една формулка съвсем проста за PayPal, която е 3,7% в случая. Ако вие имате американски акаунт, тя ще бъде 2,7. Ако правите по-голям или по-малък оборот, този процент се променя. Така че това строго индивидуално си го настроявате. Цената при доставчика с шипинга, ако има такъв. И тук ви смята колко ви е всъщност чистата печалба от конкретната продажба. И тук би трябвало да ви смята колко ви е тотала, но в случая ще трябва да го наместя ръчно. Ще ви покажа колко е тотала. Тотала тук е L2. Тотала тук е L2 плюс L3. А тотала тук е L3. Плюс L4. Тоест L3 плюс всъщност е K4. А защо не е M? Така, ето всъщност плюс L4. Точно така, значи. Този тотал е M3 плюс L4, а този тотал е M2 плюс L3. А този тотал е L2. Точно така. Сега вече тази таблица смята правилно, т.е. тази цена е равна на тази цена. А тази печалба тук е равна на тази плюс тази. Съответно, тази е равна на тази плюс тази. И когато вие дръпнете надолу, и всеки път, когато вие въведете на колко сте го купили, това нещо от репорта на SMPro-то, каква е таксата в eBay, и вие ръчно само въвеждате, това го издърпвате надолу, за да ви го сметне, и вие само ръчно въвеждате колко сте платил при доставчика. Тоест да кажем, че софтуера ви генерира 20 долара продажна цена, 2 долара такса. В момента, в който въведете, че ви сте го купил за 17 долара, то автоматично ще ви генерира, че тук сте на 4 цента загуба. Ако сте го купил за 16, че сте на 96 цента печалба. Тоест тези две колонки ги генерираме ние от софтуера. Това нещо се генерира по формулка PayPal. Това нещо се генерира по формулка, тази колонка също, и вие само въвеждате на каква стойност е закупил вашият продукт. Тази таблица ще я кача за всички.
под това видео. Ако видеото ви е харесало, моля споделете го с приятели, за да знаете те как да се смятат точния профит в eBay. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте, се свържете с мен или с хората от екипа. Тук долу в дясно ние имаме лайв чат, можете да пишете напълно безплатно и неограничено с сапорта. Благодаря на всички за вашето внимание и приятен и успешен ден!